Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството. След временното преустановяване на работа, детска кухня Обич отново работи, за да обслужва и осигурява на малките деца топла и вкусна храна. При какви мерки, работно време и условия ще работи детска кухня Обич, коментира управителят ти Симеон Каргирова. Детска кухня работи. За днес имаме записани 180 порции. Надявам се, че родителите вече са информирани, че детска кухня от вчера работи. За няколко дни, за 2-3 дни трябваше да преустановим дейността във връзка с подготовка за спазване на противоепидемичните мерки. Как се осъществява пропускът на родителите пропускът в детската кухня? Осъществява. Родителите влизат един по един с маски, изчакват се тук отвън на стълбите. Предупреждаваме ги да не се приказва вътре, малко по-бързо да се взима храната, да няма струпване и така. Добре, колко са записаните по принцип деца, които се възползват от детската кухня? Са записани 81 абоната. Таксата е 1 левче. Като това се води обедно хранене, 100 грама супа, 130 второ и 150 десерт. Добре. Предполагам, че това е достатъчно за едно дете на година и половина или на 10 месеца, на една годинка да се нахрани. Какъв е часовият диапазон, в който родителите взимат яденето? Да, те трябва да идват от 11 без 15. До 1 часа. Малко сме удължили работното време за взимане на храната. За да могат, защото става по-бавно всъщност и за да няма струпване на родители. От детска кухня уверяват родителите, че могат да бъдат напълно спокойни относно това, че храната, която получават, се приготвя в безопасна среда и при спазване на строги мерки. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството.